това е създадена на 1 януари през 2020 година в Перник. Всяка година в нощта на 13 срещу 14 януари групата обикаля домовете в най-стария квартал на Перник, квартал Варош, като пресъздава обичая от незапомнени времена – сватба, с който благославя стопаните за здраве, благодарни за маски и традиции, както и дипломи и патенти от престижни институции. Добре сте ли дошли, Перник! За да пойде направо от житото и летиска да изплати, за да се ранime и ние изтоката. Оти и на комирачка. Що си бъдеш на белата глава, мъжено? Тук да ми речеш изметали дворо, справени трапезата, оти че дойдат суровошкариете, те чуем ги дрънкат с копатариете. От към горната мала прекорило, сварили варивото и пачата, а баницата и погачата истиная ли? И аз сипали вино и рекния, да не се излагаме пред гостето. Бащето направила, я да не съм по тебе, цела заедно да се припускам от другите, да чурлявим с качако и да подлизнуем от първако. Айде, не мой да баеш, кой ти вода донесе, кой ти нацепи дръвия за отино, а? Ама айде, днеска нема да се караме на такова хубав ден. А теги идат, алеле, много страшни бе. Айде те, заповядайте, добре сте ми дошли. Добра среща, стопане! Отворите си порти да посрещате добри гости, и да приложихме, то трути покинахме, наши авки турихме, да славим Твоето име, Твоите къща и Твоята джина. Да видите, свободи за напред, здраве, мир и береке! Айде! Добре сте ми дошли, дружино! Цела година ви чекаме да дойдете да подрънкате унази. Те тия други води, други пътни водата. Ево да млади ловци от налата. Айде да ме даме. Надарек зорите и ловци съдат добрите. Да гледа жито, да се Айде. да се множим докато да будите боите, да се рудят плавите и става жена да бъдят, а да видите петите, кой е народ вашински, тая земка българска, ечите живо хапиме! Едно попе, нека си бе! По
Посръбно е стайно от винцето. Дайте ги венчаеме младите. Та Арно да памете киши нашата къща. Аре бе, шоколе, ела! Къде чуе на престрисела? А ти му ме разкупи, ти го дадеш и толкова да пътя къде да нищо ме стане. Трябва да го занимате се и да се водя. Те с бабата че даруваме младите. Абе, ка младите се сакат, оно пречка нема. Айде, ерлиена е. Айде, дружило, да изиграеме едно нашевско лово, да разтреснеме земята, да ни чуе и ярен фото на поли, да живот хората и да стане Арно, а тетия зверове декарел си добел, да рикнат, да разтърсят с покарете, такой, що си оплашил, да се освободи. Олайде дружино, да помози Бог и нации да пази. Ега сме живи и здрави, до година, това да ви посъветваме. Олайде Пайне за добрилната трапеза, да сте живи, да сте здрави, Бог от лода ни избави. Айде живи и здрави! Айде живи и здрави! Ех, че хубаво! Ако ви сетли за Перник, за обичая сватба, за хубавата гайда, най-хубавия български инструмент. Ще помоля ръководителя да дойде в момента да научите процеса участие на играли за децата